Втори ден продължава бедственото положение в община Родозем след падналия обилен снеговалеж в Родопите. То беше обявено вчера в следобедните часове. Снегът на места стигна до метър и това доведе до затваряне на пътища. Редица селища са без ток заради паднали дървета и скъсани електропроводи. Екипи работят, за да отстранят авариите. Обстановката към момента е следната. В 8 от населените места на общината няма електрозахранване. Имат множество аварии по далекопроводите, които екипите на ИВМ вчера целият ден се опитваха да отстранят и днес ще продължат там, където не успяха вчера. Пътищата са проходими при зимни условия. Ще търсим помощ, разбира се. Самия закон ни дава право при обявено положение, активиран на част от общинския план за действие при такива ситуации, да искаме средства от Междуведомствената комисия, въпреки че в тази ситуация в цялата държава не знам до каква степен можем да разчитаме на помощ от там, но ние сме длъжни да поискаме. Няма да бъдат и кой знае какви големи разходите, защото ние общо взето с доброволците вчера свършихме много работа. Има ли бедстващи хора в района? Ами това, което ни е било първостепенна задача винаги хората, бедстващи хора в момента няма, дотолкова доколкото липсата на електроенергия не може да се нарече бедствие. Аз мисля, че може, защото противно очакването в нашия край много хора се отопляват или на електроенергия, климатици, котли на ток, или пък имат централизирано парно пелетни горелки, които изискват електрозахранване. Отменим бедственото положение тогава, когато успеем да възстановим на 100% електрозахранването. Това в момента остана единствената причина. Но се надявам, че в рамките на днешния ден ще се справим с тази задача. Заради компрометирана дига на река Марица в землището на град Ветрен, община Септември също обяви бедствено положение. Причината са падналите обилни валежи и повишаването на нивото на водоема.